няма много припаднали фенки, страшен глин, обаче и аз искам да снимам клип. Ти ще снимаш клип, ама песен имаш ли? А, сега и песен ли трябва да има? Да, между другото, изпусна си шанса, когато трябваше да влезеш в клипа на Мария. И е сега, от тук сега вече трябва с песен да вървиш. Язък. Да. Между другото, докато ти измисля песен, защото и това ще направя за теб, и докато ти композирам, вижте кои гости сме поканили днес. Тя е руса. Държи рекорда за най-млад кадър на Народния театър. Обожава да играе поп-фолк певици и твърди, че в реалния живот е много притеснителна. Вече трети месец всеки ден влиза у нас, у вас и у тях. От понеделник до петък, точно в 18 часа, тя е чаровната актриса от Скъпи наследници, София Бобчева. Той е висок, синеок, с усмивка като от Холивуд. И ако намалите за малко телевизора, ще чуете как всички девойки в радиус от поне 18 км въздишат по него. Ах, може да играе лош, може да играе добър, но най-добре играе всичко, което кастингът на Мармалад му сервира неочаквано. Той е Любомир Ковачев. Я знаем всичко, София Бобчева. И него го знаят всички, Любомир Ковачев. Гости. Много ще ни бъде хубаво. Вдигнахме нивото на красота. Да, рязко. Рязко се покачи. София, как е в Народния театър? Повече театър или повече народ има? Има много народ, има много театър, много хубави представления имаме сега в новия сезон, така че може да дойдете да ги... Кажи какво играете точно и кога да ги гледаме. Е, сега точно като дата... Не мога да се сета, но играем... Да следят хората в сайта Танца на народ. Делхи, елате да гледате чаровно лято. Кое си гледал ти? Всичко съм гледал. Добре. Да? Чаровно лято, Лунатици, Аз плащам. Това са, в които аз играя, затова си ги презентирам. Така е. Така че... Затова тебе сме поканили. Другите, като ги канеме, те си говорят за теб. Те да си кажат, да, те да си кажат. Любо, драго ни е особено, винаги знаеш, че те чакаме с голямо желание тук. Разбрах, че по време на снимките на Скъпи наследници всичко ви е било много хубаво. Да, само че има устуд. Еми аз така попаднах, че моят персонаж има най-много, когато беше най-големия студ. Да. Беше какво минус. Ти избръзна на тебе? Всичко. Всичко ми избръзна. Въобще не може да ходя по едно време, даже не може да говоря и правих специални упражнения, за да мога да си казвам текста. По едно време устата ми беше направо замръзнала. Затова сега сме на топло, ама дигнали сме, набичали сме климатика, така че всичко ще си кажете. Да. Защото започва какво? Я кажи на тия хора. Да. Сега. Сега сега всичко ще ни кажеш, не знаеш. Всичко ще ни скочи. Всичко ще ни кажеш. Започвам с въпрос, който е свързан с Любо. Като малък Любо живял във Франция и щом се върнал в България, много се изложил, като се появил в новото училище с странни дрехи и различен на цвят тетрадки за всеки отделен предмет. Истина или лъжа? Мисля, че е лъжа. Грешен отговор. Аз си мислих, че ти по-късно си ходил във Франция, затова казах, че е лъжа. Не бе, наистина беше така. Аз мислих, че като студент, затова го казах. Не, бях като малък, бях там. Ти не знаеш историята тук. Да, нищо. Няма значение, сега ни разкажи, за да се научи София и да не се излага така друг път. Значи, като бях малък, просто баща ми работеше в Париж и трябваше да замина. Бях на 5 годишна възраст, когато заминах. Не говорих още добре български. И когато се озовах там, много бързо трябваше да научиш френски. Френски, и така, да. Като си дете и като слушаш езика, много бързо го научаваш и много бързо придобиваш и присвояваш техния менталитет и тяхната култура. И това беше най-голямия шок през 90-та година, когато се върнахме тук. Тоест защото... ти си с френчи. В смисъл от идвата? Френчи бях от всякъде. Не, аз бях в едно нормално френско училище, но това за тях, за България се равнява на едно супер частно училище. Да. Недостижимо. Еми, такова нещо нямаше тогава в България, сега вече се развиха нещата. И точно 90-та година, когато беше кризата, с купоните. Нямаше с купоните, това няма го забравя никога, нямаше нищо по супермаркетите, имаше само кисло мляко и хляб и огромни опашки. И аз се озовавам в едно хулиганско училище, където всеки ден трябва да се биеш. Наистина, буквално.
за понеже, да оцелееш. За да оцелееш. Да. И това, което беше, че аз озовавам, поне така си свикнал с тези тетрадки по литература, тетрадката ти е син цвят, по математика ти е зелен цвят, по поезия ти е розов цвят. А ти с тетрадка по поезия си ходил не, в училище? Не, така беше във Франция, защото да. Ти учиш поезия, учиш много неща. И ги вада тези тетрадки, те ме гледат всички така и почва да ми се подиграват жестоко. Плюс това бях, нали, с някакви френски дрехи, майка ми така ме обличаха, в такова, все едно, нали, частно училище се едно съм. И те като ме видяха, какъв си ти, бе? Да не те набиха. И се почна просто, и ми трябваше много бързо време да се надря сред хулиганчетата и в един момент и аз се превърна в такъв. За да оцелеш. Мисля, за да оцеля, да. Ясно. Добре, дай. Сценичната кариера на София започва още в ранното й детство, когато става част от вокална група Връбчета и се прочува с изпълнението на песента «Бански на лалета». Истина или лъжа? Знаеш ли тази песен? Защото... Знам, че е други тема. Точно. Истина е това. Верен отговор! Уважаема публика, представям ви «Бански на лалета». Значи, аз само мога ли да кажа нещо? Можеш, можеш. Бях много впечатлен в един късометражен филм на Иван Юруков, който се казваше А-95, София Бобчева. А-79. Точно така, А-79. Затова казах, че е вярно, защото в този късометражен филм тя се появяваше с една такава бална рокля. С ним вуал се появяваше. И пееше тази въпросна песен. Нали така беше? Така беше. Това е от много отдавна. Аз съм един от изпълнителите, защото той е емблематична песен за вокалната ни група Връбчета. И почти всяко малко момиченце, което минаваше, нали, така, което имаше някакви качества, я пееше тази песен, така че аз съм един от изпълнителите. На Бански на лалета. Имаш двойно гражданство и си живява известно време в Канада. Защо се върна? Ами защо? Или ти по някаква родителска линия? Ами, цялото семейство заминахме за Канада с идея да живеем там, обаче в крайна сметка нещо не ни хареса чак толкова, че да живеем. Иначе като отидеш на почивка, така за туризъм е много хубаво, ама е малко трудно така да се установиш да живееш там. Mm-hmm. И да. Решихме да се върнем. Да. Има други две дами, които са много важен част от нашето предаване. Зрителки. Те са зрителки. Да. Те са си записали въпроси, искат много да ти ги зададат. Въпроси, да, искат да ти ги зададат. Съгласна ли си да им отговориш? Разбира се. Да. Трябва да ги включим просто. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Добър ден. София, теб защо те избраха за тая роля в този сериал? Защото си руса или защото си кадърна? Айде сега. Това въпрос. Еми, предполагам... Предполагам, защото съм руса. Ясно да предполагам. Сега, ти само пък гледаш нещо лошо да кажеш. Значи аз съм много хубаво. Значи ти, нали, играеш клюкарката от Бели Вид? Да. И аз мисля, че това въпрос само на тебе ще ти го задам, защото само ти си точният човек, който ще ми отговори искрено. Абе, тия двамата ще се оженят ли накрая, бе? Я кажи, нали си клюкарка? Кажи да се не мъча, да знаеш как аз страдам. Кои и двама обаче? Е, как... И кажи, за които се сетиш така. Много, много хитро. Ами, някой ще ожени, ама кой ще бъде, ще видим, не мога да кажа. Найде се обърта. Добре, чакай сега пак лични въпроси. Ти си родена в София, затова се казваш София, нали така? Не. Не си родена в София или не се казваш София? Логиката е... Това е желязна логика. Родена съм в Пловдив и се казвам София. Оле-ле. Добре. Добре, да. Ако беше родена в Благоевград, дали нямаше да се казваш Дупница? Е, пак ми хареса този въпрос. Еми, надявам, радвам се, че не съм родена в Благоевград и да се казвам Дупница. Здрави, че си, дай, много е хубаво. Значи, а ти, гадже, имаш ли си? Имам си. И сега стана известна вече много така, като дръпна с скъпите наследници. Е, ще го разкараме ли? То не е от скъпите наследници, айде пък. Ема сам много, всеки ден ми е с телевизора, как? Ние само за нея си говорим. Че ще са скъп вечерям, по-често София, отколкото хляб. Търса, ще го разкараш ли, като стана много известна вече? Ми, харесвам го, още няма да го разкарвам, ако много ме издразни, ще го разкарам. Ето, на пътя и тя тръгнала. Е, тя още малко е. Айде, стига с тия звезди тук, че... Това ли беше? Да, това ли беше? Това ли беше? Най-накрая, айде, чао! Просто да ги скрием най-накрая. Благодарим, уважаеми се зрителки, сега да видим пролетната колекция на месарниците и се връщаме с още куба въпроси, драги зрители. Моля ви се, айде.
Ако ви е лошо, след минути те ще ви излекуват. Доктор Любо, доктор Иво и техните апетитни пациентки. Тигра тук, тигра там, но истинските браснарки са в студиото на Мармалад. Според мен съвсем лекичко, само е тук само малко съм пропуснала. Е тук само малко. Връщаме се за една контра веднага след рекламите. Здравейте, вие сте с предаването за хора с надарен слух Мармалад. Гостуват ни двама души от село Бели вид, Диана и Румен, които незнайно защо се представят като София и Любо. Принципно. Добре. Питаме ги. Въпрос, свързан с Любо. Първоначално ролята на Любо, скъпи наследници, не е на неврохирурга Румен, а на кмета Цветан, но заради афинитета на Любо към медицината, сценаристите просто разменят двете роли. Истина или лъжа? Аз трябва да кажа. Да. Мисля, че е лъжа. Верен отговор. Да. Сега ние сме в началото на сериала, нали? Да, още. Очакват ли ни много обрати? Да, има обрати, да. Да, определено. Твоят герой, така, да. От любовник ще стане ли титуляр съпруг? Ще видите. Не искам да казвам. Често ли ти се налага да снимаш любовни сцени в твоята кариера, принципно? Често ми се случва, наистина, но... как да кажа? Мене това, което почва ме дразни, че винаги играя някакъв човек, който или е любовник, или изневерява, или нещо такова. Нещо вече ми се правят някакви по-така сериозни неща. Да. Наистина някакво клише са едно. И ми се правят някакви по-значими, по-дълбоки неща, да има някакво страдание, да има някакви обрати, да човек да си задава въпроси наистина. Ами чета и любовниците много въпроси си задават. Много е равно. Но разбираш ли, да, окей, но да има нещо, което да е някакво вътрешно тързание. Да. Не прилича такива роли, които да има вътрешно тързание, където да са с някакво послание, където да са по-дълбоки, да има да нещо да е по-така откачено. Mm-hmm. Така кажа. Ти в сериала играеш неврохирург. Можеш успешно да влезнеш в ролята на лекар. Иво, като малък, много си мечтал също да бъде лекар. И сега така. Тези умения, които си успял да натрупаш в умения, които си успял да натрупаш в сериала, ще бъдат от полза тук, защото всъщност се състезавате в едно предизвикателство, което не се казва скъпи наследници, но се казва скъпи доктори. Така че ние ще бъдем двете с София, а вие ще ни лекувате, така да се каже. Така, двама лекари и две жени в нужда. Значи, извозвате ни до там, до спешната помощ, да. Упаковате се, както трябва да изглежда един лекар. След това ви упаковаме вас. Крак, ръка, глава. Крак, ръка, глава. Айде да ви видя кой е по-добър. Нашите пациенти готови ли са? Да. Готови са. Да. Внимават. 3, 2, 1, старт. Айде! Опа! Ти ще ми помагаш? А как се отваря тази шапка? Не, отвори ми шапката. Не може, че да помагаме. Да, ставай. Помагай, помагай, отваря шапката. Да. Аз помагам тази шапката. Отвари отвара, давай, давай. Отваряй, давай. Не знам какво е това. Това са ръкавиците. Давай, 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 давай. Чакай. Си работа. Стой, дай. Не си много. Не мога да стигна. Чакай малко. Чакай, чакай. Колко ви трябва? Добре, сте! Аз мисля, ще правя мумия! Ръката!
Аз какво върху виждам? Браво, браво, давай, спокойно, много, много добре, така. Трябва да го лепнем със лепенка. А, не, честно, няма крак. Няма крак. Не мога да го завържа с нищо. Е, така се го хвърза. Дай, бързо лежи. Айде, дай, бързо лежи. Чакай малко, чакай, готови сме, бе. Чакай, ние сме готови. Вие сте, те свършиха малко преди нас. Глупости, как ще така преди нас? Но нека сега да качествен контрол да мине. Какво качествен контрол? Окей, не можахме до това. Вижте сега какво направиха те. Така. София е идеална. Ето идеална. Ето виж как съм готова. Обаче, Иве, какви са ти остатъчни продукти, бе, душа? Ето са бита. Това са дивна някакво да си ми направи. Това не е прекрасно. В моята клиника, освен че се грижаме хората да са здрави и да са красиви. Да. Тоест ние сме естетическа клиника. Е, добре, де, моите хора, важното е, че са здрави. Виж, те са здрави, виж. Обаче е бинтована от всякъде както трябва. Не виждаш ли? Признай му преимуществото. Е, добре. Много заслужаваш. Нали, победата ти е истинска, да. Че какво? Браво, победата ти е истинска, по-добрият доктор беше. Да, това е. Айде, за мен беше голямо удоволствие, Иво, да ме превързваш, но имаме си въпроси да зададем. Колега Верхов, много добре си проекте. Доктор Верхов, идеално си проекте. Добре. Браво. Не ставам за леки. Това не сега става. Давай. Давам въпрос. Най-трудното нещо, което София е правила на сцената, е почти истински истеричен припадък в трагикомедията Чудаци, който дълго репетирали с режисьора Краси Спасов. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор. Това наистина ли прилича на епилептичен шок? Да. Вау. Да, това беше задачата, да е почти така физиологично, да е много... Даже е отблъскващо трябваше да бъде, да. Наистина, като истинско. И те хората даже са ми казвали, че наистина са се притеснявали след, че нещо ми е станало лошо, което значи постигнахме. Не са ли спирали така представлението? Не са го спирали, но след това, наистина, аз си помислих, че не ти стана лошо, викам, не, спокойно. Всичко е по сценарий. Да. А какво ти е по... как се чувстваш по-комфортно? Когато разсмиваш публиката или когато я разплакваш? И по-комфортно не мога да твърдя. И двете неща са ми много сътрудни, защото са крайни и трябва много, за да бъде истинско, за да наистина да разсмееш някой, трябва да си абсолютно истински. Наистина да разплачеш някой, ти трябва да си абсолютно истински, така че то е еднакво от това, което влагаш. Истинност и вече нататък. Чакат ли те луди фенове след това? След представление? Те повече са жени, са луди, те чакат мъжете. Чакат Любо повече. Така ли, чакат Любо повече? Да. В ролята ти в Скъпи наследници, ти си имаш ключова позиция там. С какво ги отвя на кастинга? Ами не мога да ви кажа с какво. Пак с, може би това да е такова. Ми с истинност, аз така си разбирам професията. Тебе за тая ли роля точно те бяха приготвили или имаше една, две, три неща, които имаше възможност? Викнаха ме конкретно за тази роля, после пък ми бяха казали, че са се чудили за и още една, обаче не можах да разбера за коя. Не са ти казали, да. Не са ми казали, защото явно са решили, че съм за тази. Ама значи трябва ти за спа. Еми явно, да. Какво сте си прекарали? Да, имаше и едно прасе цоцко, то също беше от нашата компания. Много така, хубаво беше. Цоцко жив ли още или не е много ясно? Не е ясно. Добре. Не знам, ти знаеш. Няма представа. Аз притеснявах се много, защото не знам. Значи ще пуснем запитване. Добре. Но тогава въпрос. Въпрос. Любо, слушай сега, това не знам. Ако сте си толкова много близки, да те казваш, това ще го познаеш. Преди година Любо се забъркал в съвсем кратка политическа афера, като името му изтекло в листите с кандидати за депутати в София, но скоро след това изчезнало оттам. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор.
значи как се случва за два дни си бил в листа на БСП. Обаче първо влиза... Това случайно ли става или как стават тези работи? Не, не случайно. Бяха ми предложили. Да, обаче ти се отказа. Аз бях отказал и после пак си ме вкараха. Така ли? Няма никой... Да. Тоест, няма ли не искам? Те сте предвидили, просто не са очаквали, че ще им откажеш, вероятно, и те са подготвили всичките неща. Това е общо взето, защото аз от политика какво разбирам, нищо не разбирам. Но някак си така предложиха ми, в началото се замислих наистина, викам си какво мога да допринеса в областта на културата, но ти поне трябва да си компетентен за тези неща. Има много хора, които влизат, които те не знаят какво ги чака вътре. Но поне трябва да самият ти да носиш нещо и поне да разбираш, да си наясно, а не просто да правиш неща за да си да седиш на това престижно място. Ясно. И поради тази причина. И отказах, и въпреки всичко бях вътре и ходих в 23-ти мир да се отпиша лично. И аз стига бе. И няма забравя, че имаше една жена, която ми каза, за първи път се виждам такова нещо. Няма да написва. А ти видя ли какво се случи с твоя колега Будинов? Видя ли? Да, видях. Видя? Не, всеки съдбата, всеки сам си определя. Всеки сам си решава. Ти знаеш, искаш да се върнеш в партията. Виж, в БСП не знам. Точно в БСП не знам, но... Не, все пак, как да кажа, тази държава е от младите хора. Ние... От нас зависи какво ще се случва. Да. Ще се случва. И трябва да има все пак някаква позиция. Важна. Особено в областта на културата. Ти си много добър актьор, но ако случайно така се случи, че просто спреш да актьор, в какво смяташ, че би бил добър и би бил талантлив? Ми в преподаване това ми допада много. Да надъха човека. Поне преподавам вода едно аматьорско ателие на френски език в Френски културен институт. Да. И забелязвам, че това много ми допада. Да, за политика, да, интересно ми е. Наистина всеки един човек се интересува. Но поне в преподаване, в това, в друго нещо, какво да кажа, да офертирам хората ход на театър, не знам, нямам нещо представа. Такова. Не съм се замислил, просто не виждам какво друго мога да правя. Колкото... Това ме притеснява. Аз не знам дали си даваш сметка, че все пак си прекарал доста дълго време във Франция и това е наложило отпечатък. Ти си по-различен. Знаеш ли това, да, нали? Да, знам, да. Ти гледа ли документалния филм за тебе и за Франция в твоя живот? Документален филм за мен и за Франция. Да. Тук има документален филм за мен. Да. Гледа, искаш да го видиш? Си любим. Да, заповядай. Още от малък, Любо Ковачев бил голям франкофон. Пел шансон с акордеон. Бил шампион, потичане в коридор и скачане с парашют в антре. А пари... Събрал пари да отиде до Пари, но стигнал само до Лион. Там започнал да учи за актьор. Там било и първото му френско рандеву. Една мадмуазела му взела акъла, като се появила по пенюар без сутиен. От Вив ля Франс в България Любо носи три неща. Круасан, одеколон и цифровизация. Ама как бе, младеж? Как да го свържа? Кабелът на телевизор от едната страна, кабелът на антената от другата. Това е. Веднага е забелязан от младия манекен и режисьор Ники Илиев, който му предлага да играе дубльор и суфльор. Тук става по-известен от Ален Делон и по-сладък от Крем Брюле. Vive la Lubo, je t'aime, Kovache. Браво, бе. Видя ли? Да, много добре. Всичко е така, нали? Нищо не отричаш? Не. Абсолютно. Абсолютно не. Добре. София, виж яка. Мале. Питаме. София се запознава с гаджето си на летището, където той бил един от проверяващите багажа на пътниците и за нейна беда изхвърлял от чантата и два чисто нови и много скъпи шампуана за тяло. Истина или лъжа? Така, не ли знаеш така е планова любовта? На това. Лъжа. Верен отговор. Но пък е истина, че любимият ти работи в авиацията и отговаря точно за сигурността. Ма не точно не за точно тази така. Сигурност, но за няма да е. Не за, за сигурността по багажите, нали? Не за по багажите, ама няма да ви кажа. Ето и тя не иска да ни каже нищо. А вярно ли, че е арменец? Вярно да, ли? Това е вярно. А богат ли е? Сега не знам. А готви ли вкусно? Много вкусно готви, да.
Много вкусно готви. Аз не мога, той готви. Той готви у вас. Добре, а ти, като той се грижи да готви вкъщи, ти за него какво правиш грижовно? Каня го на театър. На твоите работи да дойде... Еми, грижа се така да хубава публика, да има култура, така. Това е хубаво, една хубава грижа е. Да. Добре, някакъв масаж, нещо така да го разпуснеш. Еми, чак масаж, не знам, аз не съм много силна по масажите, но това е хубава идея, може да му направя. Добре, значи масаж може да си оправя, но това, сега следващия въпрос, отговора е, не, просто не знам какво ще се случи. Поне бръснала ли си го, поне веднъж? Бръснала съм го с машинка. Браво, защото ето точно тези умения ще бъдат много важни в следващото съревнование между мен и теб. Знаеш. Айде да запретваме ръка. Ще се бръсне. Да. И да вкарваме бръснарските мъж. Виж аз колко имам, а? Виж колко имам да свалям. Не, чакай. Няма чакай. Айде, спокойно. Така, драги зрители, ние вече сме разпалени в нашите удобни столчета. Да. Ето какво трябва да направим. Значи слагаме очилата, нали, на очите, да не се вижда нищо. След което трябва да сложим перлината, да ги избръснем. Не знам дали си чувал за тази емблематична марка, с която всички дядовци и маби са се бръснали, но ще трябва да си обръснем мъжете на сцената. Да, колкото по-бързо, толкова по-добре и по-качествено. Пък после ще видим, да, как ще са нещата. Готова ли си? Да. Служи си очилата. Нали не виждаш? Да. Айде, идва, дай старт. 3, 2, 1, старт. Айде, дай, жути. Муха. Така. Много добре. Добре, до тук добре радост. Уцелих се главата. Сега, масата малко по-напред. Да, купата да. Ето това е. Въди всичко. Да. Направо да сбръкай малко. Добре. Не, кажи само стоп. Давай. Малко бе! Стоп. Нека да има Иве, не трябва. Е, ти за колко човека? За цялото студио ще избръсна. Стига толкова да. Достатъчно. Бъркай. Така ли? Маса, да. Къде си? Къде е главата? Е, тука, дай. О, мале. Къде е главата? Дай, това цялата е главата. Мале. Брадата, дай. Да. Няма бе, няма. Да. Дай. Опа. Стана ли? Стана. Да го мия. Така. Тука не ме е такова. Така. Да, добре. Добре. Готови ли сме? Не знам. Давай. Да. От коя страда така? Не ми трябва някаква кърпа. Е, така да прави, е така. Е, така. Аз мисля, че сме готови. Готови ли сме? Готови ли сме? Готови ли сме? Не съм сигурен. Аз не съм много убеден, че съм готов. Аз съм идеално избръснат, може да си кажа. Идеално, нали? Идеално си избръснат. Аз съм идеално. Значи, Иво, може ли да ходиш ти с така брада и така скош, да ми проваляш на мен непрекъснато? Според мен, съвсем лекичко, само е тук само малко съм пропуснала. Е тук само малко. А ти? Еми, само малко. А ти обрал си го целия. Ами почти, да, само мустака можеше малко по-добре. Нищо. Аплодисменти за София. Много добре. И за мен малко. Супер.
така в къщи, като имат нужда, ще станем. Да, ми подобряваме. Добре. Ще викам къщи на пръст, ще може. Сега, докато поразчистим... За затворени очи. Докато поразчистим тук нещата и да измием ръчичките, защото сме ви приготвили много хубави въпроси за след това. Пускаме кратки реклами, пък ще се видим след мъничко. Да. Това е. Това е Мармалад. Където ни гостуват актьорите Софи Бобчева и Любо Ковачев. Имам още малко питане. Ето тези. Да, започваме с въпрос, свързан с Любо. Виж как гладко съм обръснат. Много хубаво си ме направил. Да, за това си Галя Косън. Гали. Галя, ма внимай. Тя се много добре. Тя се представи по-добре от мен. Да. Вие сега не мога да кажа, и двете се представихте много добре. Но просто момичето е много старателно. Да, нека да го признаваме. Такава съм. Така е. Слушайте. Любо е наясно с разкрасит съвременните лечебни процедури, но последното лято е заложил на класиката обилно мазане с лечебна кал навсякъде по тялото без очите и устата. Истина или лъжа? Лечебните процедури. Истина. Верен отговор. Ходиш явно народното море и явно харесваш по море, защото доколкото ми е известно на мен, там е най-лечебната кал. Просто бяхме с един приятел. Близък мой приятел, където се ходихме на това място и за първи път правих такова нещо, да се мажа с кал. И беше адски забавно. Хубаво ли ти беше? Ама вие двамата, в смисъл, това човек не се затваря някъде и сам да се мажа, защото какво удоволствие има да седиш сам в една стая и да се мажеш. Трябва някакси да се смееш някой на цялото това приключение. Не, беше наистина едно приключение и аз за първи път правих такова нещо и наистина той ми спря, че кожата ти става много гладко от това нещо. То става наистина. А обаче е много лечебно. Мириш отвратително. Ужасно мириш. Колко време трябва да седи човек накиснат в кал, за да започне да му подейства и да му помага? Ми, колко време седяхме? Ние си говорихме тогава, не се забавляхме. Тъмина бързо време. Някъде половин час седяхме, нещо такова беше, 20 минути нещо такова седяхме. Така и то, нали, ти не мога да потънеш, защото от солта няма как да потънеш. И седим и си говорим някакви глупости. Та беше добре. Да. Когато си на море, какво предпочиташ? Палатка или лукс? Пробвал съм много пъти палатка, но след последния път предпочитам вече да си имам стая. Какво се случи на последната палатка? Еми, просто какво се случи? Това беше преди доста време, където ходих в Гърция. Правихме едно такова плажуване. И просто проблема, където няма къде да отидеш до туалетна. Наистина така беше доста неприятен, а особено когато се къпеш в солената вода и някъде си изкъпеш също и ползваш някакъв шампуан в солената вода и просто излиеш след това и абсолютно същата работа. Това беше напълно, тотално, аз бях като Робинзон Крузо. Да. Наистина, защото се помня, че се бях върнал с една етка брада. Е, това дълго ползване ще е било. Беше някъде около 20 дни бяхме изкарали, нещо такова. Ти не се беше погледнал в огледало за този период? Ти къде се погледнеш в огледалото? Просто аз бях откъснат от всичко тогава. Просто бях откъснат от света и бях навлезен в някаква така хипарска вълна. Това беше преди бая време. Да. И си бях казал, че повече, че не искам нищо материално, абсолютно страшно духовно да се отдам на природа и така нататък. И помня, че някакви... Не, аз че се бях свързал, бях се свързал определено с много неща. Но тогава помня, че някакви обриви ми се бяха получили. Даже така степен, аз бях страшно мръсен. Наистина човек, който... Такъв като бях запричал един клошар. Тален клошар. Хубаво. Но беше много приятно изкарване. Страшно такова лудо изкарване. Да. Между другото, мира не ми дават, защото зрителките чакат и искат да си зададат въпроси, защото си приготвили въпроси и за теб. Ще бъдеш ли така любезен да им отговориш? И те са били в Гърция. И са те видяли. Имат да си казвам. Здравейте! Идете да изтъркаме. Ще ми изтъркате? Да. Любо, ти си виден франкофон. В тази връзка искам да те попитам. Френската любов във Франция същата ли е като френската любов в България? Не. И по какво се различава? Не било. Че там му викат просто любов. По какво се различава? По много неща. Просто изразена по коренно различен начин. Но някои неща са сходни. Ага. По-романтично е. Във Франция? По-така... Сколко да е романтично? Не, по-романтично е. От така гледна точка, че не знам дали това е малко така клиширано, не се говори много-много. Правиш, направо действат хората. Да. Аз понеже с френския съм много зле. Да ми кажеш, нали го знаеш. Как е на френски? Ох, ох, ох. Как е?
Ми каза по същия начин, както го каза преди малко. Дай пак. Я ти, дай да чуем оригинал. Не, не, дай ти. Произношение го искаме. Дай ти, дай ти. Дай, дай следващото. Произношение по същия начин, както го каза ти. Уи, давай с уи. Добре. Уи, уи, уи. Е, това друго ми изглежда. Любо, твоето име е много сексуално. Любо Ковачев. Коя за кова последно? Ама вие е, значи... Да, съм заковал. Защо съм заковал? Имам си дете, имам си жена, къщи работи са. Да. Това е заковал. Е, значи било попреди. Да. Добре, аз по актьорска линия ще питам. Да. Аз поне съм много талантлива, нали, обаче искам да разбера кое е по-доходоносно сега, така да ми носи по-хубав доход. Да стана драматична актриса или порно актриса? Ти понеже там не си в средите, ти ми кажи. Ти не си в средите и ги какво знаеш. Какво в средите? Я пак... Кои средите? Е, там актрисито, но и... Я така поговори още малко и ще ти кажа сега. Ама те там в порно филмите нямат реплики. Нищо, нищо, поговори, аз ще ти кажа, ще посетам. Говори, май да говори. На уй, уй. На бе, ай, на уй. Айде, моля ви се. Уй. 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 Да. Уй. Уй. Айде. Пред мен е. Уи, уи, но, но, айде. Имате ли нещо? Какво да имаме? Имаме много неща, обаче вие сте недостойни за тях. Знаеш какво? Айде, отидете да си пробвате вие, от кое се печели най-добре. От опит не боли глава, как ви казват. Абе, боли и други разговори. Точно да ви заболи нещо. Чакай, да си връзкам аз. Айде. Чао. Ай. Разбрали какво се случи до тук? Аз разбрах. Да, но сигурно и той знае. Любо, ти да нямаш нито един грешен отговор. Нито един. Абсолютно си познава всичко за София, така че аплодисменти за Любо. Поздравления. Браво, браво. София и Любо имат 15 минути да дойдат обратно на себе си, преди да ги подпукаме с още въпроси и с една мега финална игра. През това време тук с Финес ще се вихри вихърът Мария Силвестър. Най-после дойде най-хубавото от Мармалад за днес, поне за мен, де, и за още 3 милиона и половина мъже. Мария ще ни представи топ 10 на най-секси дупетата у нас, хора. Просто нямам какво повече да ви кажа. Потънвам в тези гледки, потънете и вие. И закрите така очите на дамата до вас. И това е. Айде, хубаво ще бъде.